Чист фал. Айде, влизайте! Рамов, Рамо. Няма проблем. Рамо? Рамов, Рамо. Не е балет. Там го ритна. Там го ритна с крака. Да, там го ритна с крак. Сега тук си беше Рамов, Рамо. Ръка. Дай. Мишо!
основното на играта е го вкарването на голове. Значи и головете са важни. Няма значение, головете си голови, дали висше или не. Все си голове. Дончев, да. И добро разиграване направи. Много рязко ме пусна. Просто опитва да игра, защото Родо! Няма да стигнете! Иди, Иване! Иване, иди на той! Иване! Иди, бе! Радо, изтегли напред! Майка, нищо не е гол на нещо, как се казва. Ай, Денис! Евгений, мисля. Да, той сам се. Аз съм сляпа и не виждам. Те са нищо пак по-добре, не се виждава. Не му е дал картон. Не, обясняват се. Съветва. Да, следващия път вече. Shannon, let's take the phone, please. Ай, Криси! Ай, Криси! Арио, Иване, бе! Арио там! Ей! Един от двамата. Кристиян. Връщай! Браво, чувак! Оп, това пускане отзад беше опасно. Ма не е толкова далече.
знам къде е било, къде е било. С глупости и с майка. Айде, Денис! Дай човек! И тримата. Какво става, бе, приятелю? Идеално може да на другия. Май няма смисъл да се борим. Те играят 11-3. 14 човека. Отвори, Йоане! Йоане, махни се оттам, бе! Още, бе! Отвори, бе! Айде, Петьо! Айде, Боре, давай! Айде на крак! Закъсняваш, Боре! Искай, Боре, искай! Какво направи, бе? Васко, бе? Ари, Васе! Давай, Васе! Браво, поправяй си грешката. Васко срещу Васко. Ай, мамби, Мамбо ме трепи се пуша. Моля се. Само за Мамбо ще може да игра долу. Чуйте се! Вите! Аз не мога да... Ето не финално! Да си я беше спрял. Браво, Алекс! Но не, тя му, защото му падна под крака. Това е изнасяне с висока топка, обаче не се много Дани! По-добре да изнасят по земя според мен. Страх ги е. Но явно тренерът така ми казва. Точно в предния март ми направи впечатление, че само по високи топки. То не е само предния, винаги така играем. Ей! Ари, Иване! Дия бягай! Ари, при... Са поле, тя трябва да има мъдро. Те ще играят с поле. Кой казахте, че ще играят? Какво е? Волейбол. Има ръка, бе, приятелю! Пред тебе я върна! Той малко не ги вижда ръцете. Ей, в гърба, бе! Само никво правим. Абе, си нищо не виждам. Гледай сега как ги върнах. Сега авантаж. Ари, бе, Дани! Абе, ари махайте оттам. Как няма се Добре, бе. 15? Ари сега мисли, бе! Абе, така, бе, браво!
Ми как няма? отлюби футбола. Става просто играе така за удоволствие. Да. Добре, ме беше пред тебе топката. Али, пускай напред! Айде! Айде, един за дядо, един за баба! Ари, стига си чакал, бе! Удар! Ей! А не, обикновено бие. Ба. Аз гледам там под прикритие. Може да е по-малко, но редовно. Браво, Вина! Ви са стихте, че някой трябва да играе. Аре, бе, Басе! Ало, ти го не играй сам, бе. Не, за какво да подете? Трябва да му я вземат. Браво, Чока! Ехей! Ало! Чиста игра, момчета, без да се наранявате. Че докато само работа му е проблем. Браво, бе! Браво, бе, Вина! Е, това се казва го. Засада им. Той беше там. Добре, че има. Да, Йоане! Добре, И тая топка отиде. Ей, втората и тя там. Много доволен. Не има. Това го прави на нашата викарня. Знам какво съм направили на мача. Вчера успешно вечерта. Не виждам нищо. Али, вънка! Ама, стои. Разбира се на магия. Стенли се зачуди пак. Трябваше да му каже. Ех.
Сега един до друг. Това ви е играта. Айде, Ячка, давай! Давай са! Аме. Не можаха да се разберат нещо. Всички си на линия. Добре бе, всички бяха на линията. Турата обикновено се гледа отзад, който на линия да покрие за сайки. Все пак. Хайде, Васе! Васко! Айде, Васко! Давай! Той беше. Няма засада. Нямаше ли засада? Къде тръгна в обратната посока? Трябваше от ляво, не от дясно. Айде, ръчичка, свири един път, де! Би му майката! Нямаш фал, давай. Айде, вътре! Не разбрах, че съдята свиризите. Няма да стане. Нищо имаше да предполучим на Господ. Нормално, като съди, като не знаеш как да се възпитат, как да играят работа. Да, аз затова го записвам в YouTube, ако искате мога да ги намерите там на Сокол Марково. Има ги мачо. Не. Как е, сега не го държа, изтървахте. Той вика, човек вика, отказвам се от не мога да търпа вика да гледам тя. Не искам вика да информация. Вика, майка, ти не имаш някакъв глас, дали ще чуят, вика, ще говоря, ще кажа, вика и в уса на футболния слушал, и така нататък на това. Давай, Кристияне! Моя сега бе. Върни на съдята, на кого, на тренера, на вратаря. Да. Пинокио, от тук не мръдна, от центъра на линията. Той взе един метър пал. Нашите спряха да играят, защото нормално спряха двойно. Това беше друга цел. Какво правите вие? Не виждате. Виж го, после трябва да се връща, че няма билет. Ще и там до куча. Това хубаво ще и да викаш, но как се върне? Как се върне после? Да. Тя е излезнала. Гутни става. Срано дърба. Видях кога пидеш там, да. Ходих до Интеркърст. Не точно там до това, мали ги умеете. Не са едни... И точно до Интеркърст, другия гараж.
Не съм ги виждала, колежките ми го правят. Ала, Мишо! Ай, Мишо! Какво правите, бе? Защото часовете трябва да се направят. Не си чекирате с път. Не, ама... Браво, Мишо, абе, ще те, ей! Седем, ама напишат бързо. 2 час вече! Да не става толкова напълно. Атакуй, Никола, сега, атакуй вътре! Дай на вината, бе! Беше тръгнал на скорост. Браво, Беро! Ари, Вина, сам си! Разстрелвай! Ей, Вина! Пас обратния крак. Още малко. Трябваше просто леко вдясно да е малко. Абе, не на едно място, бе, бейте напред. Не. Не, удари се на другата страна. Чичка. Аре, Боре! Аре, Васе! Напред, футболистите за комодите чуят. Забави се Вината, да, сега трябваше да я пусне отдавна. Еми! Бора оттрепа момчето, е. С гръб. А ние пращайте, да, извиниш рещите. Браво, Костов! Диги главата на него. Са напъни. Не бе, нямаше нищо бе! Нищо няма, нищо! Давай, пускай ги! Какво стига? Що? Аз съм на стадиона, каквото искам, това ще правя. Буки, измъчихте днеска! Идите съм в Марково. Ти ще ми кажеш. Ма кой ми беше ти, че да ми кажеш аз какво ще правя? Але, сте много тъпо. Да. Изобщо не имам да се внимание, че съм супо не има проблем.
давай, още, тук приятел. Айде, бе! Ей! Боре! Ко прави, Боре? Изпадни. Да. И пак ще ви добре. Ама те играят всякакви топки. Ще трябва да намерим. Топки имаме, ама те не трябва да се играят. Чисти!